Благословен е нашия Бог, всякога, сега и винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така на земята. Душите на починалите Твои раби, Михаил и Арсений, защото Ти си възкресен в живота Ти покоят и на Тебе, Отец и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги во веки веков. Амин. Вечна и блаженна памет. Бог да ги прости, да ги упокои. Амин. Амин. Не бе, че най-малко трябва сега да видя в някакъв след. И се втипки.